имаш PlayStation 4 GTA 5? Колко ранка си? Е, сменял ли си канали, акаунти така? Сменял ли си акаунти? Оф, направо искам да събира пари. Колко? Тук ще ми дадеш ли само 100 000? Не, не, виж, задръж там, където пускаш first person-а и, нали знай, нацени той инвентора, нацени чаш и дай на мене. Не. Ама ще трябва да убия. Не дей направо, виж, цъкни там, където задръж, където пускаш first person-а, нацени инвенто, нацени чаш и там нацени моето име и дай 100 000. А? Задръж това, де... Нацни и... Да, нацни... Да. И моето име няма ли го? Я да изляза и ти излез да видим дали ще стане. Този Павел много тъбо е, много го мразя. Този Павел Билев. Много е гаден, се му убива. Аз вече не му вярвам. Аз се казвам Петър Иванов, обаче аз купих PlayStation 2 потреба и за това е Димитър. Якимов. Това аз не съм го писал. На Макс ли ти е взем торто? Не. Не, само ги барам така. Ти от телевизора ли играеш или от компа? И аз.
То става да свържиш PlayStation-а и на компютъра. А, тука топката ли? Оф, аз го знам, бе. Shadow... Ти си гледал Shadow Hex, нали? Ти си гледал Shadow Hex, нали? Е, тука. Виж, аз открих количка. Аз съм е... освободима да мога да карам на земторното ти. А, добре. Вау. Кояко. Ай! Опа, малко се бустах на влака. Ама спокойно. Петър, влез, ако искаш направо. Опа. Добре, да. Чай да пусна лампите на дълги. Добре, добре. Добре, добре. Аз съм Петър Иванов. Къде бе? Аз не виждам. Къде? А... а, при мен няма. Няма я, човек. Ама при мен не се вижда. А я, при мен не се вижда на моя плестиш. Явно е бъгнато. Ем, при мен не се вижда. Айде да вършим някакъв хейс, че искам да има малко паръчки. Са качета возя. Чай, аз ще вляза в някакъв хейс и ще поканя. Става ли? А? Добре. Ай, поканваш ли ме? Та, не е задължително да купиш арма. О, зенторното е много яко. Искам го за мене. Ау! Как се пребърнах? Я натисни му френд.
Нацни му френдс. Само двама могат да влизат в този хейст. Готово? Хубаво.